Здравейте, казвам се Антон Колев, занимавам се с актьорско майсторство близо 5 години в школата училище за таланти при Стефан Къшев. Участвал съм в постановки на Камен Донев, снимал съм в Ние нашите и вашите като епизодична роля. Една от главните роли имам в интернет сериала Пласт, снимал съм в музикален клип, говоря руски, майчин език ми е. Занимавам се с спортна стрелба, с плуване, волейбол, карам колело и баскетбол. Това беше всичко от мен за сега. Благодаря ви за вниманието.